Сега ще ви насоча вниманието към нашето първо видео. Като сме на тема за изкуство, ще ви представя Енчел Кирязов, нашият известен акробат, който тази година сложи край на твоята професионална кариера с едно бляскаво шоу на спектакъла, който той организира. Дали лесно се взима такова решение? Аз лично не съм сигурна, но той ще ни обясни и дали има страхове, свързани с това, че повече няма да бъде на сцената. Ще разберем от него във видеото. Десетото юбилейно издание на Нощ на звездите се проведе на 28 юли в Античния театър в Пловдив. Какво беше това събитие през твоя поглед? Един огромен труд от една година, не само на мен, ами на целия екип, който съм изключително благодарен, който ме подкрепя. За първи път Нощ на звездите на открито. Какво се случва зад кулисите на подобно мащабно събитие? Изключително интересно е зад кулисите. Не знам как да ви обяснявам, но може да се представи, това са над 200 участника в това събитие, като най-малки са на 4 годинки. Това бяха едни така деца от спортен клуб Стефан Данчев, град Сливен по акробатика. Имаше дечица от град Ямбол, от спортния клуб по скокови батут, който носи моето име. И отделно имаме 80 човека гвардейци, плюс 30 класически балерини. Може да се представите какъв микс от хора, различни изкуство. Всички участници участват напълно безвъзмезно. Десето юбилейно издание на Нощ на звездите. И беше ли то по-специално за теб, от гледна точка на това, че с него ти сложи край на професионалната си кариера? Все още в интерес наистина не мога да го повярвам. Здравословното ми състояние не го позволява. Направих всичко възможно по силите си да изляза на сцената, за последно да направя моето изпълнение, но за съжаление не можах. Направих една съвсем малка част своя номер, но беше изключително емоционално, защото някои от колегите съм работил дълги години в чужбина. Децата от моя клуб, моите родители бяха там, майка ми, баща ми, сестра ми, хора свързани с мен, с моята професионална кариера, които са ме подкрепали, помагали са ми по някакъв начин. Бих сравнила вас, професионалните акробати, с алпинистите. Много е трудно да се спре като че ли на време. Все си поставите нови професионални върхове. Ти как си каза стоп до тук, край? През последните 10 години съм си мислял, че идва това време, което трябва да кажа стоп. Бях наясно, че на тази възраст няма как да поддържаш такава върхова спортна форма. Специално моята работа на еквилибрист, изцяло работа върху ръцете си, е изключително трудно, най-вече от спазване на нечовешки диети, с много ниски мазнини в тялото, с прием на по-голямо количество протеин за сметка на въглехидрати. С годините знаем, че все по-трудно и по-трудно става. Благодарен съм, че наистина толкова дълго продължим. Я твърдя, че докъм 45 години, 46, нивото, което беше в Монте Карло 2007 година, не съм отстъпил и милиметър по-надолу. Липсвам и сцената до толкова, доколкото именно този адреналин, който успяваме сега да го видя в Нощта на звездите. Радвам се на децата, радвам се на своите колеги, повече дори от на своята работа. Аз бях много критичен към своята работа. Аз последните години не можех да гледам мое изпълнение, защото намирах, нали, така доста грешка. Не съм се откъснал от този живот. Пречи или помага перфекционизма в твоята професия? Помага, защото постоянно искаш да се усъвършенстваш. Според мен, ако човек се успокои, много бързо ще загуби това, което е постигнал. А имало ли е моменти в твоята кариера дългогодишна, в които те е било страх? И има ли място за това чувство в професията на един еквилибрист? Ако кажа, че не ме е било страх, ще те излъжа. Изпитвал съм страх тогава, когато не съм подготвен. Тогава, когато имам някаква изключително така травма, ти няма как години наред да поддържаш върхова спортна форма. Как се справяш в тези моменти? И как се справям? Спомням си много добре някакъв вирус, някакъв грип. Бях буквално в гримьорната с якита. Изключително ми беше студено. И трябваше да изляза на сцената. Броиш секундите. Просто броиш секундите да свършиш, да се прибереш. Буквално. Да, има си го този страх, особено когато си неподготвен и когато е нещо за първи път, но ми е интересно как коментира чувствата си, когато се оттеглил. Аз, между другото, много често го коментирам с Дарко, защото той вече е на 37 и му предстои да се откаже от професионалната си кариера. И има, когато си наистина запален в това, което правиш, е много трудно, в смисъл стъпката е много сложна.
Аз съвсем наскоро осъзнах, когато вече не отиваш с такъв ентусиазъм, но на всеки по различен начин го достига при него. Виждам, че все още има ентусиазъм и иска да е на сцена и да показва, но пък понякога тялото ни говори друго. Да, да, да. Това, което прави, така че да. Поздравление. Плюс това, това си е почти спорт. Наред с изкуството, това е спорт, което изисква изключително добра физическа подготовка и наистина е... Дори странно, че до сега продължава да играе и да изпълнява своите номера. Най-вероятно, защото той каза, че той е перфекционист, той е критичен към себе си, винаги иска и повече, и повече. Аз, между другото, тази тема бих искала да я започна, защото също определям себе си като такъв. Смятам, че това е положителна черта в характера, но не знам дали е хубаво постоянно, дори в ежедневието, да се постига този постоянен максимум, да си вечно на педала, да си вечно взискателен към себе си. Много учени напоследък казват, че до някъде това е някакво психично разстройство. Не може, ама какво значи дали ти ако си така се психиш... Не, е сериозно свързано с проблеми, с депресия не. И... Значи, по повод перфекционизма, сега не знам кой колко е перфекционист, обаче аз съм за перфекционизма, защото особено в България хората станаха изключително мърляви, когато вършат каквото и да е. Просто да свършиш нещо, защото то ти влиза в задачите, влиза ти в задължението, вследствие на което не случайно и казвам, хубава работа, ама българска. Не казвам, че само ние сме такива, но перфекционизма е важен. Разбира се, той просто, когато човек е истински перфекционист, живее трудно, тъй като си поставя високи критерии. Аз съм убедена, че Енчо Кирязов и сега може да излезе и да изпълни някакси своя номер. Но не го той прави, не иска някакси. Но не го прави поради тази причина. А е проблем да си перфекционист, ако си имаш някаква индивидуална работа, не е проблем. Проблем е когато си в екип и когато вдигаш летвата и за останалите. И то не се получава и тогава вече се побъркваш. Но аз предпочитам да си перфекционист, отколкото да си марняк. Това, което ти казваш да си на педал през целия ден във всичко, ти ако си перфекционист, не знам дали можеш да в някои неща да си, а пък в други, ето тук няма да си. Аз понеже също мисля, че съм такъв тип човек, дори в дребни неща, в ежедневието си, аз съм такава. Не мога някакси мърляво да ги оставам, а в бита глупави неща, които дори не са толкова важни. Да. И се ядосвам на себе си, защо влагам цялата тая енергия и опит да го направя по някакъв начин, дето може да мине и по друг начин. Може да бъде полезен и е полезен до момента, в който може да си дадем истинска реална сметка за възможностите ни. Защото ако ти нямаш реална сметка за това какво можеш и докъде можеш, и си перфекционист, то тогава отиваш в другата крайност. Да, но идеята е дали се наслаждаваш на това, което правиш, Юли. В идеята да преминеш мачка. Аз, Юли, не го разбирам, защото ти спрямо своите критерии. Аз някой отстрани, ако ме гледа, може да си каже, тая па как може така да води, аз мога 10 пъти по-добре спрямо неговите. Аз в моите си разбирания, аз изпипвам нещата в детайли и мисля, че съм перфекционист, така че спрямо възможностите, какво значи? Не, Юли говореше друго. Значи ти трябва да бъдеш перфекционист, но да имаш абсолютно реална представа в каква сфера може да си перфекционист. Защото аз мога да искам да съм перфекционист в рисуването, но прекрасно знам как рисувам. Смисъл да си, и вие знаете, и зрителите знаят. Така че трябва много реално да прецениш къде можеш да си такъв. Криси, това, което споменах, че може да бъде вид психично заболяване, ако ще се е свързано с депресията, която хората получават, когато не изпълняват на максимум нещата, които са си поставили. Еми, иначе аз съм психически зле, защото аз също много държа да се ми супер нещата. Не го приемам за психическо, не. Ако се самообичуваш, може би е... Може би да. Ти се обичаш, се харесва. Ти се обичаш така. Ти си рисуваш тъпата рисунка и си казваш толкова. Рисувам заради вас, че ме карате. Вече няма да рисувам. Край. Ай, рисувай ми нещо. Айде нарисувай ми нещо. Айде, докато Криси, ти се извиняваш и край. Видим дали ще ти нарисува нещо. Ще видим една реклама. Днес е квиза, скъпи зрители. Много интересни категории, много интересни въпроси за нашия панел и за капитаните, които днес са Иво Танев и Жоро Низамов.